15 декември, студена зимна нощ, вятъра навън канденше. Беше адски лош един рожден ден. Една среща тъй красива, обаятелно приятно, обгърната от вечер дива. Едно красиво момиче, което сияе повече и от звезда на небето. Момиче, което до такава степен ме промени. Когато съм без нея, сърцето ме боли. Влезна в мен като грип неизлечим, сякаш дръпнал неволно от цигара дим. Усмивката отправена в тъмния клуб отрази се в лицето ми и вече бях худ, да, бях худ по теб тогава и сега съм от по теб. За тебе мога всичко да направя, искам с тази песен всичко да разкажа, нещата по моя начин да ти покажа. Обичам те, бебе, обичам само теб, обичам да те виждам, обичам всичко в теб, обичам те, бебе, обичам само теб, ти си всичко за мене, ти си моето беб.